Здравейте на всички, аз съм Мак Розали. Занимавам се с окултно от над 20 години. Имам много дипломи, завършени курсове, практика с доволни клиенти над 20 години, както ви казвам. Моята дарба е наследена от моята баба, но освен наследството от баба ми, както вече ви казах, имам и много курсове, които съм изкарала за това да бъда маг. Ето едно от нещата, които правя. Това е тъй наречения активатор за пари, за работа и за просперитет. Другото, което мога да направя за вас, това е да няма къвги в семейството. Това е активатор за любов и да няма никакви магии в семейството ви. Да няма къвги, предизвикани от магии. Гледам на тези прекрасни карти, Таро. Мога да отговарям на всякаква житейска ситуация, всякакъв въпрос, свързан с нея, както да изготвям талисмани, амулети. Изобщо моята работа е да връщам щастието, да връщам живота във вашето семейство, във вашия път, житейски път. Да бъдете щастливи, да бъдете радостни, да няма тъга в очите ви, да няма сълзи в очите ви. Затова обаждайте се. 0878 313 005 е моят телефон. Друго, което мога да правя. Развалям магии. Лея восък, за да изчиствам лоши енергии от вас. Мога да лея куршум против страх. Мога да ви давам ритуали, с които вие да променяте съдбата си и да вървите напред така, както желаете. Искам само едно да предупредя. Аз съм бяла магиосница и моите ритуали са само за добро. Няма да направя никога лошо на човек, както няма да дам ритуал или черна магия за това вие да се облагодетелствате. Имайте го предвид. Сега очаквам ви на телефона. Ще ви гледам с тези прекрасни карти и до скоро!